Ajde, super. Дай синчите jeszcze. Gördünüz mü? Ej. Коректор, отиваме да не коректор. Ето как ги бележа, да не ги изтъркна. Другата къде е? На предното стъкло на вивата. Ще чакай малко да стои по началната. Ще го видим минута. Та няма да. Ако трябва да чукнете. Ето къде е чука. Не, отгоре. С големия чук. Го чука. С големия чук. Дай този чука. А то само чук. Дича, дай чука до тебе. Излиза.